Град Летница. От най-древни времена Летница е привличала скотовъди, които летували тук със своите стада. Това подсказва името на града – летовище, което векове наред продължава да привлича посетители с изумителната си природа. Пластовете на отминали времена са запечатали тук присъствието на римляните, траките, средновековни племена на нашественици и турски завоеватели, които са оставили след себе си постройки и артефакти, разкрити от археолозите. Качествената глина, която се среща по тези земи, прави мястото прочуто със своите керамични изделия, продавани традиционно на пролетните панаири по Тодоров ден на търговците, идвали тук чак от Цариград и Анадола. Точното време на първото поселище не е установено, но най-ранните открити следи са приблизително от 4 век преди новата ера. Районът на днешният град е обитаван още от траките, както свидетелства откритото тук сребърно съкровище. Най-старата запазена постройка в града е църквата, чийто строеж е започнал през 1836 година. Днес то е спокойно, екологично чисто и приятно място за отдих и посещение. Летница е един типичен, прекрасен български малък град, така че гостите на града с удоволствие бих поканил в централната пешеходна зона на град Летница, която изглежда почти европейски. В същото време с удоволствие бих ги завел в туристически информационен център, където те ще научат всичко за Летница и не само, и за общината, разбира се. Летница е древно тракийско селище и бих им показал летнишкото съкровище, открито през 1963 година и изработено от древните траки в 4 век преди Христа. То така бележи апогея на културата по тези земи. Летница е уникална с своите възможности за производство на класическите български земеделски продукти, така че бих ви поканил в този момент на ягодовите и малиновите масиви, които се намират около града и където можем да видим прекрасни български производи на класическите наши плодове. Забележителен е и енорийския православен храм Свети Теодор Тирон със своята еднокорабна псевдобазилика с балкон, вкопана на около 1,20 м в земята. Основите на каменните му стени са докарани от руините на Никополис ад Иструм. Върху тях в периода 1835-1842 година майстор Уста Генчо Кънев от Трявна построил църквата, осветена от гръцкия владика Неофит Търновски. Дворът на храма приютява паметник на руския академик и военен хирург Николай Пирогов и гробовете на 2 милосърдни сестри. Модерното лице на Летница са чистите и зелени улици, приветливите хора и обаятелната природа, която я заобикаля. Вече споменах, че Летница е едно прекрасно българско градче, изключително чисто и гостоприемно. Хората ни са мирни, спокойни и добри, гостоприемни. Характерно за българина по принцип. Така че ще запомните Летница с правите, огромни, чисти булеварди, с много доброто озеленяване, с изключително добре съхранената природа и с изключително качествени и добри хора.